Техническия университет Варна е създаден през 1962 г. с постановление на Министерския съвет на Народна република България и указ на Народното събрание с цел осигуряване на условия за обучение на инженерни кадри. В началото университетът е бил по-добре познат като Висш машинно-електротехнически институт, но дори и днес е място с дългогодишна история и традиции, което през годините развива своя набор от възможности, потенциал и качество на образование. Първоначално факултетите са били само три – машиностроителен, електротехнически и корабостроителен. Първият прием на студенти в МЕИ Варна се извършва през далечната 1963-64 година по следните специалности: двигатели с вътрешно горене, корабни машини и механизми, корабостроене, технология на машиностроенето, електрически машини и апарати, радиотехника, далекосъобщителна техника, автоматика и телемеханика и автоматизация на производството. Днес, 50 години по-късно, Техническия университет Варна продължава да пази дългогодишните си традиции, отново осигурява на студентите си качество на образованието, което заслужават, но и същевременно се е променил инфраструктурно и от гледна точка на развитие. В наши дни университетът е разположен на площ от 200 декара, а учебният процес се провежда в над 50 лекционни зали, част от които са оборудвани с мултимедия, и в 230 модерно оборудвани лаборатории. Днес Техническия университет Варна предлага 6 факултета за обучение, 26 специалности към тях и 2 колежа. Факултетите са корабостроителен, машинно-технологичен факултет, електротехнически факултет, факултет по електроника, факултет по изчислителна техника и автоматизация, и факултет по морски науки и екология.